Здравейте, днес съм решил да инсталирам Sony Vegas Pro 12. Реших да направя туториал за инсталирането поради причината, че много хора не знаят как се инсталира. Нека започваме. Не е много трудно, даже още не е трудно, то не е трудно. Просто така, тук си избирате настройки по ваше желание, по желание на клиента и инсталирате. Ще отнеме малко време. Така, сега идвате тук и копирате Kingena. Отивате в инсталационната директория на играта и поставяте Kingena. Така, за сега Kingena има музика и ще трябва да я спра. Така, тук избирате Sony Vegas Pro 12. Кликвате на патч. Така, това да го затворя. Така, избирате си папката, давате OK. Again OK. И в момента се пачва. Така, the files has been patched successfully. Сега стартирате Vegas 12. Тук Next. Да. Тук копирате този serial number и го поставяте, цъкате напред. Register from another computer. Така, напред. Така. Тук въвеждате. Ще въведа само това и България. Така. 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 Напред. Добре, това ли ми иска? Имейл. Така. Това не го искам. Така, записваме това пожелание, където се решим. Напред. Така, копираме Activation кода. Копираме го. Така, само да кажа, че като го копирате, това не е цялото. Трябва с мишката да отидете така и да го копирате целия. Така, поставяме и край. И както виждаме, Sony Vegas се пусна. Това е. Благодаря, че гледахте. Ето го. Всичко си е както трябва. Това е.